Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем две игри, която първата е Eleanor's Terror, което е стълбището на Eleanor, не знам коя трябва да е. И двете игри са хорор. Доколко знам, тая игра е адски кратка, заради това ще са две игри. Втората игра не мисля, че е за всеки, така че не знам, нали как си... не знам. Тази игра върви доста трудно на за определен компютър, защото е направена в Unity и заради това няма да виждате толкова гладка картина, но играта е много красива. Играта е направена от един човек за определено време, така че може да видите, има и тая малка функция, която е с фокуса. Как да е, трябва да не е нещо като въртележка, като тази игра, която играхме с брат ми, PT. Да продължим надолу, да видим. Тук е някаква статуя. Добре, това горе е яко. Това е някаква жена. Има много от тях кенчета, мисля, че на... Уу, някакъв купон е имало тук. Чай, навънка... Уу, навънка каква бърста. Моля да скачам. О, моля. Добре, някакъв странен звук правим като натискаме спейса. Яко е, харесва ми. Интересна е направена игра, но е направена в Unity, което... повечето игри е направена в Unity. Добре, чай. Забрах си... кенчето, което не знам къде отиде. Добре, че ма хвана. Не очаквах, нали, аз тук се обяснявам някакви неща. Повечето игри, които са направени в Unity, едва-едва вървят за компютър както трябва. Тук очаквам нещо... Какво ти е? А, тай макенче, добре. Така да видим. И да, като... Ние ли плачем? Кой плаче? Не разбирам какво става. Добре, както виждате, нали, това е някаква обиколка и това е трайл версия, което е адски кратко, заради това отново казах адски, но... Твърде много звуци наведнъж. Някой удря, защо правят ремонт? Същия някой... Не знам кой удря толкова с много, тук всичко е същото. Оу, так. Много звуци стават наведнъж, не знам. Адск при мен е много силно, шумно. Моля да спринтвам? А, моля да спринтвам, добре. Оу. Здравейте. Приятно ми е, поне мисля, че трябва да ми е приятно да се запознаем. Предполагам няма нърнете сега. Добре. Много хубава музика има, добре. Лека по лека да пристъпим към нея. Добре, аз ще се отида в... вратата. О, тук е много тъмно вече, добре. Нищо не се променя, това е малко странно. Мога да спринтвам, нали да. Оу! Оу, какво има? Здрасти! А, не, тя идва след нас. Трябва да отидем до вратата, трябва да отидем до вратата, трябва да отидем до вратата. Тя идва. Не! Здрасти. Не, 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 не. А, не е толкова страшно, чакай. Просто отблизо изгледаш доста по-добре. Очаквах да е нещо повече като... Аааа, там нещо да ми се скочи. И е едно стирове, плево тизър. Добре, нека да видим към втората игра. Засядаме в някаква кола, т.е. колата ни спира да работи. Някак си трябва да стигнем до най-близката газ станция и да намерим въобще как да е колата да тръгне. Така че нека видим, играта е с много текст. Т.е. не много текст, но седим на едно място в колата. Трябва да се оглеждаме така. Нормално е. Всичко ще бъде нормално, да. Само трябва да се успокоим и да караме. Да. Така, доколко знам, трябва да има voice acting, което означава, че нали, трябва някой да говори, не аз само да ги чета тези неща.
Но не знам, що няма. Мисля, че по-нататък има. И ето както му е да чуете, самата ни кола спира да работи. По средата на нищо. Така, и ето е колата. Така, о, какво му правят? Значи мога с клаксона. С клаксона мога да извикам всичко, нали... Както виждате, навсякъде има мъгла, има дървета. Няма никакъв зум, нещо мога да правя. There should be a bus station. А, bus station, значи трябва да намерим bus station, където бусовете спират, нали? Трябва ми карта. Давай, ако си трябва да е карта. Има едно, което не е много далече. Чай ни къде трябва сме? А, някакъв парк сме. Трябва да изляза, трябва да отидем там. Имам телефон. Така, какво е това? Чай, какво? Това е... Чай, мога ли да пусна? Не, не мога. Значи мога да се опитам да запаля колата, което е това и по някакъв интересен начин... А, фак. Трябва да направя кръг и я го опитвам, за да запалям колата, но не става. Какво е ти? Някакво животно. И както е не с клаксо, нали мое, да го извикаме насам да дойде. А кугър? Не, сол не беше... Не беше животно въобще. Ай, ще старт, да кара. Значи трябва да се опитаме отново. Да запалям. О, не, не работи. Ами, да, нали за... Какво е ти черното е? Какво беше ти черното е? Еха, авто... Какво... Не мога разбира, ще има толкова черно там. Изведнъж се спира. Не знам. Трябва да се обадя на механика ми. Къде ми е телефон? Ей, бе. I didn't save his number. Тога скутра направя. Да. Да, мога да изъкам всичко. Тук имаме чанти. А, дреха. Защо? Защо имаме кръв? Защо? Значи като го отворя... Защо държа тая дреха, казва. Каза, точно. Не знам как са тя... Добре, има ли някак за фарове? А, той мога. А, даде ми бизнес карта си, супер. Гараж. Да, нормално. Телефона го имаме. Добре, и също така един друг въпрос. Дали бихте искали да видите игри, в които има повече текст? Тоест, няма геймплей, така казано. Значи казаха, че ще затворят. Какво е станало? Ами не знам според теб. Колко не знам? 10:30. Колата не може да, да почне, не може да запалим колата. Трябва ни помощ. Къде сме? В някакъв парк сме, не знам. Да, в някакъв парк. So, не знам, що сме тук в 10:30. Значи ми пита какво правим тука, просто... Ще бъде тук след един час? Това не мисля, че ми устроява. Какво трябва да правя, добре? Трябва да сключим всички електронни устройства, което... Какво трябва да... Не, това е за колата. Тая дреха мога... А, той мога да отворя вече. Grab, drop. Така. He gave me another exit. Ключове. Different нещо си. Не мога да разбера какво те изключи. Какво е това? Имаме важи. Кой? Здрасти. What the f... Майко, добре. Добре, не очаквах това. Добре, искам. Въжето. Не мога взема, добре. Тая карта, той ли това? А, той сме ни... Лиса Матисън, нещо там. На колко сме?
пише. Не пише на колко сме. Това е страна. А, драйвер ли? Добре. Така. Добре. Maybe it's in the golf. А, в това. Добре. В жапката. Имаме... За кое има отверка? Кървава. Добре, това въобще не изглежда като нещо. Но това какво е? Бензодия... Дия нещо сам. Някакви хапчета имаме. Добре. Нещо има ли около нас? Не. Чай. Те да се знае, че сме си още тук. Когато имаме някакви проблеми, трябва да изключим всичко. Ако натиснем клаксона, го прави още по-лошо. Някой ми пише. Чай, не, чай. Чета. Добре. Значи, ако се опитаме да запалим колата, трябва да се подсигурим, че всичко сме изкъл... Не. Майко. Трябва да се... Значи, това трябва да го изключим. Така, радиото, как се... това? Трябва да махна всяко болче. Той черното не мога да разбера дали трябва да е, че някой идва. Трябва да го поглеждам, така махам болчетата. Изключил го вече. Това си няма представа какво е. Светлините. Така. Има ли нещо друго? Не. Да, ти си там, добре. И се опитваме да я запалим. Какво пиши ти? What the fuck? Добре, трябва да спрем това. Не, искам... това. Така, спряхме го. Какво друго трябва да спрем? Той. Не знам къде. Добре, видях това. Трябва да го запалим. Добре, печа, разбрахме, нали? Окей. Така трябва да... Не! Излязох от играта. Escape излиза от играта. Добре, най-накрая стигнах. Докъдето бяхме. Его писмото, където никакво трябва да правим. Накратко трябва да It's over, кое... Нищо не е приключва, ние сега започваме, успокой се. Така, изключвам... Спокойно, че? Спокойно. Никъде не върви. Ние сме тук, нали? Добре. Значи, това трябва да го изключим. Ако се обърнем и го видях го отново, видях му червените очи. Да, изчакай. Печакай, в момента съм на първото. От първото, така трябва да включим. Ще видим това дете, нали? Да. Не, без да искам. Добре. Трябва да изключим чистачките. Мерси. Това го изключим. Мерси. И няма друго. Така, значи виждаме го два пъти. До тук бяхме стигнали. Не знам, що вече няколко път се хванах на това. Нали, очаквам го да е там. А не, това си е изключено, майче. Това трябва да го изключим. Да. Добре, изчакай. Така, мерси. Това трябва да го изключим и сме готови да запалим колата, да видим какво ще стане третия път, е късмет. Окей, детето беше... В нето и трябва да го изключа. I should follow the instruction. Да, разбрах, супер. Така, ти трябва да го изключиш, ти не може... това е климатика. Мисля, че няма друго. Не. Чакай се. Знам. Той е третия път, да видим какво ще стане. Не ми изглежда много приятно. Единственото, за което се сещаме, че
Най-вероятно сме направили някаква катастрофа и някое дете загинало, не знам. Не, всеки път го бъркам така. Четвърти път. Запалихме! Йес, стой на кръв! Извинявам се. Те, съжалявам. Не мога да живея така. Обаче, какво е станало? Никой не ми казва. Искам нормален живот с нормално дете. Грешно ли? Не. Животно ли съм? Предполагам не, обаче видяхме няколко. Значи какво? Означава, че... Какво? Катастрофирахме. И това беше играта. Като цяло много ми харесва такива игри, които са кратки. Историята, не дали няма как се разбере точно какво е. Само доколкото само накрая точно разбираме, че това дете, което виждаме, е било нашето дете. И то е загинал някъде, няма ясна пръста. И ние катастрофирахме накрая. Какви бяха тези джампскерове, които бяха от около колата, които бяха тези... Това животно няма си никаква представа, но исках да играя тази игра, исках да играя наистина много. Защото самите ревюта, то не бяха ревюта, видеа и коментари, които видях на под други клипове, бяха много позитивни. Самата игра наистина е много хубава, красиво направена. Така че да, ако искате да виждате някакви такива подобни игри, може да ме пишете в коментарите, да оставите едно харесване за видеото, да ви е ваш интерес и да. Благодаря, че гледахте, надявам се да ви е харесало. Довиждане!